Та работа. А да не споменаваме, имато много известен български писател. Вагенщайн пръв каза, те са фашизирани типове. А на мене лично Петко Симеонов ми каза, това са фашизоиди. Аз не мога да ги търпя, половината са полицаи, половината са убийци, половината са излезли в затвора, половината това, но са в СДС, не мога да ги сгона. Тази фашизоид думата е чух за първ път от Петко Симеонов, жив и здраве, питате му и го каза. Той беше щаба на СДС, аз бех щаба на БСП. И сме имали разговори по време на тези кампании, сме имали разговори точно на тези теми. Какво става при вас, какво става при нас? Чукай ми дошло такива фашизидни типове. Тази дума фашизидни типове чука първ път от него. Хората отказаха да признаят манипулираните избори, защото в парламента може да се запознаете с документи, имаше парламентарна комисия, от която е видно, че над 550 000 гласа са мъртви души. И това го доказа парламентарна комисия, не е мое твърдение. Разбира се, ние не бяхме доволни от резултати от изборите и мисля, че имаме сериозно основание за това при тези факти. Тоест имаше едно недоволство от хората, защото комунизма намери форма и начин да оцелее. Разбира се, с лъжа, както винаги си е служил. Няма такова нещо. Хората още тогава бяха оплашени. БСП си беше все още силна партия. Още старото поколение живееше. И умираха от страх, ако изпуснем случайно властта. Какво ще стане с нас? Аз знам, аз на неща, които бяха свързани с това. А какво ще стане с нашите имоти? Ние имаме вече апартаменти, коли, ще дойдат понези. И ще ни гръмнат, ще ни разстрелят и така нататък. Беше така страх, страхотен от БСП. Страхотен, идвах от провинците, хора искаха среща с мене да ми внушават. Друга едно гости, внимавайте, вие не знаете какво ще стане, ако загубим изборите. Трябва да ги спечем непременно. Вие какво зависи от мен? Зависи от вас. Гласувайте там по места, управете се партийните организации и се печелете изборите във вашия град, ваше село и така нататък. Но се тапяваше на позиция, че любим гости, вие злия демон. И продължава до ден днешно да звучат такива работи тук там. Той. Аз още веднъж подчертавам. Със цената на, не искам да кажа думата клетва, но няма никаква фалшификация на ниво щаб, на ниво партийна отговорност, на ниво виш партийен съвет или пленум на ЦК и така да се говори. Вие трябва да фалшифицирате изборите, да ги спечелиме. Нямаше такова нещо. А надолу да гарантирам. Изпълнителят са българи, но не е без участието на външни фактори. Външните фактори много се интересуваха какво ще стане на тези избори за Велико народно събрание и мнозина от външните фактори се интересуваха без да падна още същата нощ, да се казва, на изборите от власт. На мен това ми го заявяваха посланици на западните страни откровенно, чисто по-приятелски. Гоцев, разберете, ваша партия трябва да се отиде. Вие не сте в интерес на нашите страни да работим повече с вас. Интелигентни хора, съм Антон Докланов, прекрасен лингвист, икономист, не ни трябва. За мен това всичко беше стари стърк на лав. Местна инициатива с инструкция отвън. Инициативата дошла от някъде от друго место, отгоре. И от българска страна. Да? И сега си спомням едно име, не знам този човек, т.е. това е жена, дали е жива и здрава, каква била нейната роля, не съм Смилец. Имаше ли такава героина по? Има Саман. А Саман, а Смилец, да, бъркам, значи Саман. Саманта или Саман? Саман. Саман, да. Тази жена по ново време се така малко, един или два дни преди това се едно от им започна да се появява. Че ще търсят алпинисти, да се качват, да свалят петолъчката, да се избият от вратите петолъчките на партийния дом железните, там де са декорите от кованото желязо. И така нататък и така нататък. Това има ето Саман, аз казах Смилец. Саман, значи тази жена може би има някаква роля или била само фиктивно включена в играта на артистите, които са играли някаква съществена роля за запалване на партийния. Тя е лидера на гражданско неподчинение, тези, които са в градинка. А тя имала вече поза. Тоест имала е длъжност някаква. Вие сте имали среща с тях? Аз с тях? Да. Не съм си имали среща. И през това време нас ни извика Гиньо Ганев. Ние не можехме да откажем, защото все пак човекът парламент, нали, беше председател на парламента. Извика ни там, в ОФЕТО, в клуба на ОФЕТО, където беше и Гоцев, Любен Гоцев. Тя срещата беше направена целенасочено в смисъл да вкарат в устата на някой, че ние сме за премахване на тоталитарните символи, значи за разрушаване. Думата беше разрушаване и целенасочено така. Беше много така очебийно, че искат от нас да кажем точно това, което те казват.
нали, че ние сме такива, каквито те искат. Тоест, че ние искаме да разрушаваме, защото ние искаме да го кажем. Беше много отвратително. Кой водеше разговор? Ами, не беше Гиньо Ганев. Любен Гоцев. И оттам след това вече, след като стана палежа, си дадох сметка, че още тогава са го подготвили подпалването на партийния дом. И в това число просто са ни използвали, нали, тогава да видят как ще действаме ние, какво ще направиме, за да може естествено да ни обвинат. Не съм имал такива качества да притискам този или онзи. Вероятно сме спорили, че не трябва да става, че това не е необходимо и така нататък. Такъв разговор сигурно е воден, сега сме се срещали. А трябва да питам и Гиньо, той може би по-добре помни за случая, какъв е бил разговор по същество. Но 20 години тогава не си спомням така детайлите, дали сме се карали, дали сме говорили учтиво. Не вярвам да сме ги заплашвали, защото няма с кого да ги заплашвам. С кого да ги заплашваш? Все пак са разрушители. Пожарникари, заплавачи, т.е. не пожарникари, заплавачи, подплавачи. Така поне аз мисля, дали съм прав, това е друга тема. Филма някой ден ще каже кой е прав, кой е крив, дали ще каже това също не знам. А може да допуснем нещо друго. В част от охраната на партийния дом, от вътрешната охрана, който е много компетентна и знае за какво става. Просто да е помогнал на някой по страха, че може да стане нещо, да го биете, да го отваря тази врата. Те сигурно имат ключове, може би са отваряли насилно малко. Още най-вече може да има. Предварително да са подготвени 2-3-5 човека от техническия персонал, срещу заплашване или срещу някои други интереси такива за тях, да се действат, когато започне тази цялата афера, да се действат по някакъв начин на групите, които пасла са така обиграни, да ги пускат да минават нагоре по етажите, да отварят врати, да прибират ключове. Може така да се допусне. Тоест, пак са се участват. Не. Да, да. Или не, може и от технически персонал на самия партиен дом. Парламентът носи отговорността за съдбата на България. Разберете и вашата отговорност. За този екстремизъм вие тласкате България в пропастта. Разберете отговорността си.